застане под трицветната дъга и си пожелае нещо, то непременно се сбъдва. Бяла е дъгата, бяла и чиста, като вашата чиста обич. Скъпи младоженци, бъдете винаги не само добри съпрузи, но и добри приятели и делете с честни очи и хляба и леглото. Червената лента е символ на вашата любов, червена като червеният цвят на кръвта. От днес двата рода, Трифонови и Томови, се сливат в едно, за да дадат начало на един нов живот. Синята лента е символ на мира. Нека във вашето семейство винаги да цари мир и разбирателство и вашите деца да растат здрави, радостни под синьото небе на България. Сега ще ви помоля да застанете на бялото платно, което е символ на дългия път, който заедно ще извървите, и ще помоля майките, свекървата да захрани младото семейство най-напред с хубав български хляб и сол, защото солта е тази, която винаги стои на българската трапеза до хляба. А сега, скъпа майко, с хляб и мед, за да им е сладък, дълъг и щастлив семейния живот. Сега ще помолим нашата чаровна булка да вземе по едно залъче питка и мед и да даде и на двете майки. И така, скъпи майки, сладък ли е меда? Точно така. От тук нататък, като мед, само да се леят вашите думи за снаха и за зет. Ще помолим татковците да налеят пенливото шампанско за първата нездравица и свекъра да поднесе чашките на малото семейство. Дигнете чашите с вино, да бъде вечна радостта ви. На здраве и до дъно! Сега ги щупете за късмет, за берекет и на колкото парченца се щупиха чашките, толкова дечица ще имате. Честито! Горчиво ли е шампанското? Много горчиво и за вас! Горчиво! Дай сега булката силно да ритне менчето с вода. Най-напред падна червената розичка. Първото детенце ще е момиченце за радост на бабите. А сега ще помолим свекървата да обхване малото семейство с бялата пателка. И да ги заведе до празнично украсената сватбена маса при техните кумове и под аплодисментите на всички гости.